май време не е бил слизал, сега дойде и каза: много съжалявам, че толкова векове горе трябваше да дойдем при вас. Такова ви направите. А специално за нас от Ивайловград. Му каза, че жена му еди каква си. Той няма да се разсъди, но ако му кажеш, че виното е флюкнато или кисело, не знам кой ще стане. Така, давам думата на Павел Димитров. Добър ден. Трета награда се присъжда на Атанас Панайотов от село Хохло. Това ме радва, защото това означава един свободен път между нас и тях, който имаме. Мен лично това много ме радва и ме радва, че те също правят хубави вина като нас и затова съвсем справедливо втора награда получава Георги от Спилио. Ето го. Браво! Хубаво вино, между другото. Неочаквано. Трябва да кажа няколко думи, да ви кажа, че за виното няма граници. Само това ще ви кажа. Да е вино. Браво! Както е казал Франсуа Рабле, виното е върхът на човешката цивилизация. Край. И Георги каза същото. Сега струва ми се благодаря. Има втора награда, тъй като Димо Долупчев, айде по-така, по-наперено, айде като петел, айде сега, стига. Айде като петел, ще трябва да черпиш цяла Хохла сега, айде. Жената от Кухла! Казвам, жената ми е от Кухла, ако съм от Покрова, няма да... Има си, пише в Кухлата. А те има това от Кухла, кухличко вино. Втора награда за хухленско вино, ама то от Покрован. Дай сега да се разберем. Мозъкът. И след тези страсти, които предизвикаха, преминаваме към най-тържествената част. Първите награди. За първи път, за първа награда в Хухла получава виното на Кацидо Маро. Кацидо Маро, едно гръцко вино, получава първа награда още при първото си участие. Аз съм изненадан за наградите. Сега ще думата не е да каже нещо на гръцки, ние ще разберем винаги. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι στη Κούκλα. Много се радвам, че се намирам в Кухла. Που αφορμή, που τη γνώρισα με αφορμή το φίλο μας τον Ιβάν. Причината да се запознае с Кухла беше Иван. Приятелят ни Той Иван. винаги е този причината. Και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτές τις προσπάθειες που γίνονται εδώ, ώστε να διατηρηθούν τα έθιμα αυτής της περιοχής. Много се радвам за тези инициативи и за да се пазят традициите на тази местност. Дионис, Να είστε πάντα καλά. Да сте винаги добре. И има още една първа награда. Така се получи, казах, борбата беше много голяма, макар че пробите не бяха много, но това ме обнадеждава за бъдещето на виното и колкото по-често Дионис слиза тук при нас, толкова по-добро вино ще правим, защото това е голямо задължение. Освен, че е трудно, тежко и дълъг процес правенето на вино, все пак удоволствието преди всичко от общуването е най-голямо.
ето една първа награда се дава на Деян Катранджиев. Също изненадващо за мен. Малко повече старание, но виното е много добро според нас. Има бъдеще в това вино. Учи се. Все още се уча. От 5 години се опитвам да правя вино. Настоящия трибун! Да, до година аз съм трибун. И искам да кажа, че виното се прави не само с любов, но и с труд. Първо трябва да отгледаш гроздето, пък после да мислим за вино. И много се радвам, че съм удостоен с тази награда. На здраве на всички! Ами това беше симпозиума, като че ли е към своя край, който на културно виното в този